Здравейте, другари и другарки! В този клип ще разгледаме ранните години на Тодор Живков, включително с по-късното му управление като политик от Българската комунистическа партия. Мисля, че е редно да започнем некъде другаде, а в село Правец, където нашата история развива своето начало. Мала Живков, спомняме си искен, как живеехме при тебе само с някой лев. Тодор Живков е роден на 7 септември 1911 г. в село Правец. Отгледан е от майка му Маруца Живкова и баща му Христо Живков, заедно с брат му Георги и сестра му Цветана. Родителите му са били от средна класа, нито крайно бедни, нито особено заможни. Христо Живков, бащата на бай Тошо, е бил подофицер, участвал в Балканската война и Първата световна война, който в мирно време се е занимавал с кожухарство и производство на овче сирене, докато майка му Маруца произхожда от сравнително заможно семейство и е владеела добре влашки и български език, въпреки че не е била завършила каквото и да е образование. Бай Тошо започва своето образование в родното си село, като повтаря първо отделение, или по други думи казано, първи клас. В годината, когато завършва началното си образование, в селото е открита прогимназия, където той продължава да учи, но за кратко е наложено да прекъсне своето обучение поради финансови причини и заради заболяването на баща му. Затова той тръгва да търси работа, за да се опита да помогне някак си на родителите си и отива към фабрика за керамиди в Горни Богров, но скоро се връща в Правец и през 1926 г. завършва прогимназия. След това той учи в гимназия в Орхание, където и живее през седмицата, а за уикендите се прибира в Правец. В гимназията се включва в местна група на въздържателното движение. Там той участва и в подготовката на ученическа стачка, за което има неприятности с полицията, и въпреки успеха на стачката през 1929 г. е принуден да напусне училището и заминава за София. През есента на 1929 г. Тодор Живков се записва в графическото училище при Държавната печатница, където той учи графичен дизайн, фотография, визуални изкуства, полиграфия и други. Това напомня ли ви на някой? Докато учи там, през следващите години се издържа, работейки като келнер в ресторанти, живее в сграда, давана под наем на ученици и студенти, и малко след постъпването си в графическото училище, бай Тошо става член на Българския комунистически младежки съюз. Сега малко вътрешна информация за този Български комунистически младежки съюз. Ще му викам БКМС. Не знам как трябва да се нарече, но аз така ще му викам и вие ще ме разберете по този начин. И този БКМС, накратко, е БКП, в скоби тесни социалисти, обаче за млади хора. Практическата дейност на БКМС се състои в организиране на младежки гимнастически дружества Спартак, организиране на излети и екскурзии и така нататък. Няма да ви трога повече с още информация за тези партии, понеже е много объркващо, така че нека да продължим с Тодор Живков. След постъпването си в БКМС през лятото на 1931 г. той бива арестуван, понеже при закриването на комунистическо събрание от полицията той удря по главата с тухла началника на полицейски участък, но по неясни причини е освободен без да бъде съден. То си е проличал на къде отиват нещата с нашия най-обичан бай Тошо и за ваша най-голяма изненада, да, той бива арестуван отново на следващата година за кратко, след което Живков завършва графическото си училище през 1932 г. и постъпва на работа в Държавната печатница. Мала Живков, спомняме си искен, как живеехме при тебе само с някой лев. През лятото на 1932 г. Тодор Живков е приет за член на БКП, обаче това, което се случва е, че имат съмнения, че той е сътрудничал с властите, за което на следващата пролет бива изключен от партията и получава партийно наказание, при което получава забрана да заема ръководни длъжности. През това време той е взет на трудова повинност и бива издържан от приятелката си Мара Малеева, която работи като лекар в село Дъскот, след което през 1942 г. им се ражда дъщеря на име Людмила. А малко след това семейството се установява некъде другаде. София, квартал Хаджи Димитър. Естествено, без да говорим за квартала, но София си е София.
По-късно Тодор Живков участва в партизанското движение и се среща с ръководството на отряда Чавдар, предавайки указания за масовизиране на партизанското движение. Комунистическата историография нарича това събрание Трета Мургашка конференция. По това време той се здобива с издаден от военното разузнаване открит лист на името на Иван Томов, който му позволява да носи оръжие и да се придвижва свободно из страната. Такива документи са издавани на сътрудници на службата, но според Христо Русков той го получава срещу подкуп. Живков разполага и с фалшива лична карта с името Янко Марков, откъдето идва и нелегалното му име Янко. Късно, като секретар на ЦК, Живков отговаря за селскостопанската политика, изтласквайки колективизма, отговорен за изземването на селскостопанските имоти на хората и предаването им на контролирани от държавата администрация трудови кооперативни земеделски стопанства. Стигайки се до Кулските събития и бай Тошо конфискувайки животни и инвентар от хората, да ги заплашва с неговия пистолет. След тези репресии около 4000 души биват изпратени в затвори, а други интернирани в други части на страната. След като се утвърждава в Централното партийно ръководство като член на Политбюро и секретар на Централния комитет, през следващите няколко години Тодор Живков е сред най-близките сътрудници на лидера Вълко Червенков. По-късно, след 6-тият конгрес на БКП, Живков бива избран за първи секретар на ЦК и БКП и се здобива със свой собствен кабинет. На априлския пленум на ЦК на БКП, на който Вълко Червенков е критикуван за създаване на култ към личността, в съзвучие с решенията на 10-ти конгрес на Комунистическата партия на Съветския съюз и политиката на Никита Хрушчов, Тодор Живков се затвърждава като единствен лидер на БКП и заменя Червенков, след като той заминава за лечение в Москва. Мала Живков, спомняме си искен, как живеехме при тебе само с някой лев. Сега като Живков е на власт, той приема специално решение относно мерките за засилване и подобряване на атеистическата пропаганда в страната, и то навръх Рождество Христово. И то не само това. Започват се концлагерите, един от който най-познат е Белене. Също така, през есента на 1958 година Тодор Живков обявява политика за скок в икономиката, ставяйки си още по-амбициозни цели. Целта е бърза индустриализация и удвояване, дори утрояване на селскостопанското производство. Повечето от неговите идеи така и не се реализират, а неефективната икономика предизвиква продължителната дългова криза от 1958 до 1962 година. Още нещо, за което Тодор Живков се слави, е, че той е главният двигател по развитието на българската политика по македонския въпрос до 1989 година, независимо от недоволството на Титова Югославия, която в отговор провежда масова противобългарска пропагандна кампания. Към указанията му, чиято цел е защита на териториалната цялост на България, включват и налагане на цензура на журналистическите и научните публикации по македонския въпрос. Сред първите стъпки на Живков начало на правителството е да вземе решение за продажба на златния резерв на Българската народна банка, за да се изплатят българските дългове към съветски банки, като по този начин се сложи край на започналата през 1958 година дългова криза. Причина за кризата е стопанската политика от предходните години, насочена към бърза индустриализация, финансирана до голяма степен с чужди, главно съветски кредити, и неспособността на българската икономика да постигне положителен търговски баланс. Освен всичко това, за да се опита да преодоли икономическите проблеми, Тодор Живков внася за предложение България да се съедини като 16-ти сателит на СССР, обаче предложението бива отхвърлено. Това само по себе си доказва колко е лоялен Тодор Живков към СССР и го поставя в благоприятна позиция, когато през октомври 1964 година Никита Хрушчов бива отстранен. След което Живков веднага отива в Москва, за да може да се сближи с новият съветски лидер Леонид Брежнев. Ако трябва да съм честна, даже прекалено много се сближават. През този период се развива култ към личността му, особено силно изразен при масово отбелязване на юбилеите му през 1971, 76 и 81 година.
Изразен е също и в художествената литература и в филми, като емблематичният "Човек от народа" от 1981 година, който е посветен на 70-годишният юбилей на Живков. През 1973 година Тодор Живков прави за втори път предложение за ликвидиране на българската държава чрез сливането й с СССР. По-късно, след смъртта на съпругата му, той е сериозно съкрушен и се опитва да издигне на власт и неговата дъщеря. Още нещо паметно по време на управлението на Тодор Живков е така нареченият възродителен процес, при който принудително се преименуват българските турци. Началото на 1989 година очевидно нещата са достигнали до някаква критична точка, т.е. станали са вече непоносими. Тогава започна този поток на изселването, който беше обясняван официално като едно доброволно желание на хората, които не чувстват себе си като българи, да напускат страната. И тъй като тези хора по тези райони... Като за финал на неговата белестяща кариера се извършва вътрешно-политически преврат, при който той бива освободен от неговия пост като държавен глава, след което е арестуван и сложен под домашен арест за редица престъпления, направени към българския народ и чисто антибългарската му политика от самото начало на изкачването му към властта. Ето я и реакцията на хората, след като разбират за свалянето на Тодор Живков от властта. Става дума за едно от решенията на нашия пленум днеска, в което пленума изключи от редовете на Българската комунистическа партия Чакайте, другарки и другари, вие още не знаете какво ще кажем. Изключи от редовете на Българската комунистическа партия Тодор Живков, Милко Балев. Тодор Живков умира на 5 август 1998 година в град София. Според официалната информация на Българската телеграфна агенция, той издъхва след 3-седмична мозъчна кома. Правителството отхвърля настояванията на семейството му и на Българската социалистическа партия той да бъде погребан с държавни почести.